Духовната война. Битката за човешката душа. Към читателя. Тъй странно е, че никой историк, разказващ древни повести в стих и вещ по историология, не казва нищичко за град душа, а вместо той изпълват все ушите ни с неща ненужни за душите ни, и вместо да надзърнеш в своя свят, оставаш сам за себе си непознат. А разказите най-различни са, и чужди, и домашни, и писма. И всеки автор гонел е задача, по книгата познавали и писача. Едните пишат за небивали неща, не случващи се ниде по света. Повдигат планина, делят море, разказват за държави и царе. С такава мъдрост и поука на лица изписват страница след страница, че въпреки на празните писания, мнозина следват ги без капка знание. Но аз, читателя, не ще да занимавам с истории без смисъл и без слава. Приготвил съм ви думи с наслада, изпълнени с сълзи и с радост. Градът душа, известен е на всички, бедите му превръщат се в притчи. Историите му са тъжно слово, повтарят се отново и отново. Надай ухо насам да чуеш описание на град душа и неговото състояние. Как пленен бе и бе направен роб и на спасителя обърна гръб, да, как от цар Шадай се отдалечи и впери в противника очи. Тез думи някой, ако иска да потули, веднага той превръща ги в хули. За този град тъя аз спомен в мен, как бе издигнат и как бе сломен, когато Сатанаил го завладя и душеград пред него се предаде. Да, помня как пред този суверен те всички преклониха колене. Потъпка душеград всяка светиня, като свиня, въргалеща се в тиня. Втълпил си бече, взел се е в ръце, отвърна от Емануил лице. Не искаше да го вижда вече, и той на Сатанаил се врече. За този разказ ви не ме съдете, за техен адвокат не ме мислете. Историята тук не е измислена и всяка думичка е истина. Видях войниците на княза в този свят, как идваха града да похитят, поведени от звука на тръба, покрили сякаш цялата земя. Прииждаха те хиляди на брой от всички страни в разпасан строй. С застрашителните бойни знамена те идваха да сторят тук злина, да вземат град душа за плячка днес, да мародерстват с неговата чест. Войските обсъдиха крепостта, готови да я сринат с прахта. И чувах камъните как свистят и удрят по сърцето душеград, разпъсквайки навред и смут и страх. Смъртта покриваше със своя мрак лика на душеград и чух вика: горко ми, днес издъхнах до века. Машини стенобойни там сърдито заблъскаха портала на ушите. И целият разстроен душеград трепереше от този шуменат. В битката войводите крещяха в лицето на растящата заплаха. И всеки паднал в битката през този ден, аз знам, че скоро щеше да е възкресен. От болка виеха ранени, а край тях сърцата бранници се биеха без страх. Убивай, пълководецът крещеше, река от кръв и сълзи там течеше. Не беше равна битката по мощ, тормозиха ни те и ден и нощ, викът им да ги сринем до земя, отнемаше и отдих и съня. Бях там, когато портите разбиха и от надежда душеград лишиха. И помня как нахлуваха в града ни, избивайки войници, капитани.
но принцът там Влаанергес изпрати високо горе в царските палати, за да плени в окови неговия враг. Посрамен там на градския площад, видях Емануил как завладява град душа и дава своята слава, а той покаява се за своите зулуми и заобичва неговите думи. И сатанаилияните, пленени, изправени на съд и обвинени, аз помня как приеха своята мъст и Душеград разпъна ги на кръст, видя града облечен в чисто бяло и принцът го загръща с воала. И за невеста своя той го призовава, обкичвайки го с бисери и слава. Видях по улиците радост дива и принца как сълзите им изтрива. Та сладост чакали я бяха много. Да я описвам няма и не мога. Ало отказаното, виждате тъй ясно, на Душеград борбите не са басни. Княз и принц воюваха за него, един с загуба, а другият с победа. Сатанаил крещя, градът е мой. Емануил изиска го за свой. Двобоят тежък бе и град душа извика, войните ви съвсем ме изтощиха. О, град душа, в борби без чет до тук един те губеше, печелеше те друг. Загубилият през зъби кълнете, ще те разбия на парчета. О, град душа, та тъкмо във войните до днес се криеха злочестините. Войната нека само слух далечене, да няма вече звук на медни мечове, да няма вече схватки и погроми, и всяка битка да е само спомен. Градът е уморен от саби алени, от викове и плач на изтерзаните. Не трябва ли тогава тези неща да бъдат на ухото обеца, така че само звук от барабан да стига, за да бяга той оттам? А Душеград чу звука от тръба, но хората му пак берат душа. И как ще другарува той сега с тях, за които всичко е шега? Които чуят ли тревожен слух, обсъждат го следобед за разтуха. О, град душа, войните ти вещаят злини и добрини чак до безкрая. Ти трябва да си по-нащрек от тез, чието грижи свършват още днес, които нямат някакви угрози тайни, освен пък да загубят някой крайник. Наистина е нужен тук жив свидетел, честен и правдив. Не чакайте от мене тук тогава, с басни празни да ви забавлявам, твърдейки, че намерил съм възмездие в звезди далечни, в тайнствени съзвездия, където обитатели на воля, неземни същества, чиято роля е да посочват ти дали добър си и да разкриват той, което търсим. Май дълго ви задържах пред вратата и с факел пречех да съзрете светлината. И тъй минете с мен през прага тесни, че тук 500 пъти по-чудесни неща очакват ви, за да наситят копнежа на сърцето и очите. За всеки християнин те добри са, непреходни и носят вечен смисъл. Не тръгвай и без ключ от мен да вземеш, мнозина тъй изгубват се без време. И го използвай правилно, да разбереш ти моята гатанка и с нея да ореш. На предния прозорец е ключът, до нови срещи, друже, и лек път –